Видеото е заснето на този звяр. Джирикс. Дъето трик. Линк в описанието. Здравейте, пичуй. Не, знаеш ли какво ти си? Ти си вече по-известен с мен. Ти трябва да правиш интротата. Ха-ха-ха, как си забавен. Ами давай. Здравейте, пичуй. Ние сме Преславето, Трети Иванов и Калинка. И днес ще си говорим за лошото време и есента. Да. Което не са синоними, но как ти да? Не са синоними. За мен аз много повече бих предпочел есента да бъде циганско лято, отколкото времето да е лошо. И да, като цяло климата в Арабе, нали говореше постоянно против циганското лято, бе? Как може си такъв лицемер, бе? Как може си такъв лицемер, бе? Ей, стана феймас тук и веднага започна да скачаш на популярните мнения. Ох, леле, имам преди, че предпочитам, ако можеше, от лято директно да стане зима и да има сняг, щеше супер. Обаче, не харесвам есента. И съм ти казвала, че най-ново мраза есента от всички сезони. Еми, някаква есента е гаден сезон като цяло. Няма. Вижте, аз харесвам всички сезони. Откривам определено очарование във всяко време. Нали, никой няма да кажа, ей, то това време е кенеф или нещо такова. Смятам, че всяко време има своя чар. И всяко време, както в моя, напълно убеден съм, така и във вашите животи, свързано с някакви спомени, с някакви интересни моменти от човешкия живот. Така че никой няма да седне и да каже, ето това време е много гадно. Няма такова нещо като кофти време за мен. Но има някакви неща, които откровено ме фрустрират. И това постоянно да вали, неминуемо е едно от тях. Неминуемо е едно от тях. Просто определено предпочитам да не вали, отколкото да вали. Няма да ви кажа обратното никой, защото ще бъде долна лъжа. Долна лъжа. Но отново, когато времето навън е тъй свирепо, просто не мога да го възприема, разбирате ли? Много, много тежко ми идва. А от това бяха най-схабените две бомби на света. Примерно е така, като вали, аз по принцип не притежавам такова нещо като чадър. А Калина може да го потвърди. Да. Аз не се притеснявам от това да хода в дъжда и да ме вали. И това, чак сега го видях, я да го... НЕ! Какво се случи? Ми скликнах много лошо. Падна ми се жокер в първата стая. Играя Исак, имам два предмети за реро. На селър 1 имах девил стана на селър 1 с два девил айтема, които можех да рерона. При което просто ми скликнах, не си пуснах клавиатурата, нали? Знаеш, че ти трябва да пуснеш бутона догоре, за да спрея такова. Пуснах го до средата и Тома сложи отгоре на девил стаята. Направих една крачка, вече бях извън девил стаята. Но много мраза, изключително много мраза е така. Някакви такива неща, дето... Гадате, как мога предвидя, че не съм си дигнал съвсем леко пръста от клавиатурата и тя сега се движи? Направо ми призлява от такива моменти. От такива ми скликове. И тъмън виждам червената карта си и към, о, това ако е жокер, тук превъртехме играта, ате, превъртех си главата. Уф. Кой знае какви девил айтеми можеше да бъде тази девил стая. Ай, няма да се жалвам. Код такова. Да, естествено, прекрасната супер тайна стая също е глупава. Ох, е така, като направя някаква така простотия, ако не ги снимах тези дейлите, директно ще да ги рейчквитвам. Просто... Пълен скандал. Добре, продължи темата, моля те. Аз се настрадах. Тук каза чадър. Първият път, когато излязохме, валеше супер много и той нямаше чадър. А, да. И слава богу, че аз бях взела чадър, защото не чакахме да умрем. Но той беше много малък и аз тогава не смех да се доближавам до него. И мен ме валеше, реално, през цялото време. Глупости. През цялото време стоях така. Че да не те вали. Опитвах се, давах всичко от себе си да не те вали. Давах всичко от себе си.
Не знам, аз не обичам да вали. Просто това е най-омразното време в годината като вали. Не знам, не мога. Защо? Какво ти пречи да вали? Ми не знам, убива ми цялата енергия, така нямам желание за нищо. И не мога да излизам, примерно, да се виждам с някого, защото просто се чувствам отвратително, като ме вали, като съм мокра постоянно и бла, не ми харесва. И сега примерно като почна да правя влога още повече, защото не мога да излязам. Да, искаш постоянно да си навън, да снимаш влога. Да, но не мога. И сега даже си мислех как искам да се разходя и да иде до плажа и така нататък. Обаче, не мога. Защото ми се намокря и фото. А, между другото, тук спря да вали и изграе бати слънцето. Какво? Тук при мен грее в момента бати слънцето. Тук спря да вали току-що, обаче не грее слънцето, така че. Е, ще почне споко. Ще изчакам, може излязе. Сега ще почне да... Гърглинга ли ще бъдат? Не. Дингъл. Ох. Сега ще почне да грее слънце и при теб явно облачността се движи на юг. Явно да. Нещо такова се случва. Еми да но, надявам се. Крайно време. Искам утре да не бъде, искам утре да е хубав ден. Да, аз искам утре да е хубав ден, ама не знам до слънчевите зимни дни колко хубави дни ни очакват, откровено казано. Очертава се една от тези гадните есени в момента. От тежките есени. Да, да, точно. Неприятна есен. А какъв е смисъл да имам и пайроменияк и хостхат? Това не го разбирам. Тук. Чакам момента, в който ще дойде зимата. И ще почне да вали сняг. Ще почне да вали сняг. Това го да, казваш като търпение. Нещо много вълнуващо. Калена няма търпение да хване гребото, братче. Да чисти този снег. Глупости, просто... О, изгря слънце, о боже! Изгря ли слънце? Да, тялата стая се освети, защото... Е, това е, аз съм... Глашетая на... на слънцето. Потвърдено. Nice. Потвърдено. Глашетая на слънцето. Писна ми да ми скликвам днеска. Току-що пак ми скликнах. При това нямам идея как подявалите ми скликнах. Вместо е цъкнах. Кю. Врача, откровено не знам какво става това да е. Мисля, разцепвам се от ми скликове. Как вместо е натискам Q? Смисъл, е това искам да разбера. Днеска въобще не ми е ден. Просто толкова фейл дейли не съм правил. Аз ти казвам нещо, вече не ми се играе толкова Binding of Isaac. Ма го усещам. Просто фрустриран съм. Защо не си дадеш почивка? Защото обичам да бъда постоянен в това, което правя. А и все още не се чувствам сякаш го правя на сила, разбираш ли? Но е някакво фрустриращо, че... мисля, че единственото нещо, което трябва да направя наистина, да променя графика си. Защото този график ме съсипва. Да, и аз така мисля. Този график откровено ме съсипва. И това ме изморява много. И най-вероятно скоро ще направя един channel update, че... Ще кажа какво ще правя тук нататък, защото имам съвсем ясна идея какво искам да... Как да си оправя графика без да ощетявам вас и така нататък. Така че мисля, че само по себе си това ще бъде добър вариант. Но ще видим, да. Ще видим как ще дойде. 8 минути бейсмент, в смисъл... Бруталия. Тук имам още един флайт предмет, супер. Ако имах и ключ, щеше да е бомба, ама нямам ключ. Не мога да вляза в магазина. Имам толкова много предмети за реролване. И нямам просто с какво да ги реролна. Зимата, Калинке. Доколкото знам е твой любим сезон. Mm-hmm. Аз хич не харесвам зимата, защото зимата е любимият ти сезон. Защото много обичам снега, обичам да карам ски, харесвам и когато вали, чувствам се добре. И смисъл, когато вали сняг. И тогава има Коледа, Нова година, рождения ми ден тогава. Как да не харесвам зимата? Тоест, харесваш да получаваш подаръци и затова зимата ти харесва? Не, аз, между другото, нашите, примерно, никога не са ми подарявали някакви подаръци до рождения ден. Смисъл, просто ми харесва идеята, някакво готино е, събирам се с приятели, абала, забавно е.
Чем си казал, няма да спорим. Си правя снежни човеки и мога да се варгалям снега, да се разхождам. Много е приятно да се разхождаш като зимно време. Мисля, красиво е. Като тя всичко става красиво. И затова имам мотивация да изляза и дори да ми е супер студено. Все мога да снимаме така. Много обичам да правя снимки като е зимно време, защото просто стават много хубави. И не знам, всичко просто е по-хубаво. И не е жега, аз мразя да ми е жега, затова пък не харесвам да е лятото. Супер клинч! Еми, да, но другото компенсира. В смисъл, не знам, нямам против. Предпочитано ми е твърде студено, отколкото твърде топло. Та никой няма да го разбира. Това за мен е чиста доза мазохизъм. Аз няма абсолютно никакъв начин да се съглася. Че студено е по-хубаво топло. Жегата е толкова приятно нещо. Не, не, не. Нещо. Но ми изпива силите тази жега. Като е много жега, просто нямам никаква енергия. Нещо ти е тотално сбъркано на теб. Явно. Защо мислиш копона е лятото, а не зимата? Ми, къде да знам? Защото лятото е фенси, зимата не е фенси. Абе, да. Като се вареш на някоя хижа с някакви хора и правите купон, може и зимата да го направи. Е, да, ама не е същото и трябва да се изроди, за да могат да се забавляват. Нормалните хора хибернират тогава. Току-що ме нарече изрод, благодаря. Моля? Е, аз това ти го казвам всеки ден, не би трябвало да те учи това. Тук си забавен. Уф, то чалънч ще се върна да го направя вече с три ключа се чувствам по-добре, отколкото без ключове. Така, да видим това какво е. Това е ретровижен. Всъщност първо ще направя боса, след това ще отида за чаленджа. Защото сега имам рерол, мога да рерол на Деви остата, тя да ми даде нещо много яко за... Може да ми даде нещо много яко за... това. Клир. Воу, воу, воу. То се стъкна в мен, което и копче цъках не ми даваше да се мръдна. Е. Да видим. Абе, утре имаш ли много работа, освен там това да е право ходиш на него? Какво? Утре имаш ли супер много работа през деня? Супер много работа? Не, нямам супер много работа. Ще си тогава да излезем някъде. Утре какво е? Четвъртък ли? Да. Е, утре така или иначе ще трябва да изляза, така че... Да, да имам преди след това, дали имаш някаква работа. Ами, зависи пак. Мисля, че имах някакви неща за правене. Имам със сигурност някакви телефонни разговори, които ще ми кажат дали имам конкретно някакви неща за правене. Ой, бати, тъпите съндъци. Как мога да имам 4 съндъка, да изгуба 2 минути конкретно за тях, да си оставя по-малко от 3 минути за оставащите 3 нива и да не ми дадат нищо, бате. Супер уейст. Това дейли не ми харесва. Това е... Ма не, не мога да казвам, защото аз пребах първия девил дил, което може да е било супер ключово. Да, остават ми по буквално 2 минути и 20 секунди на етаж. Оставащите 3 етажа. Дори не съм намерил тайната стая така. Тук някъде трябва да е супер тайната стая. Ето тук е супер тайната стая. Ай, нямам бомби! Добре, имах 11 бомби. Къде ми отидаха нещата? Уф, имах 11 бомби. Влизам такова, имам брадър Боби и горе ровам Razor Blade. Просто... Невероятните деви остави. Опа. Трябва да направя всичко по силите си да стигна до бос ръша. Не трябва да губя бос ръша, а... Реално ще бъде много трудно да хвана бос ръша, ако не намеря мапинг или нещо такова, което да ми... Е, какви са тези стаи? Има 10 паяка! В една стая, бати... Пушарите. И нямам бомби, супер. О, есенно дейли е така. Тежко. Тежко насрано дейли, автоматично обвинявам, че е есенно. Няма друга причина. Оправдай се. Какво се оправдавам, бе? О, колко много слънце. Год. Супер гадно дейли. Всъщност разбрах, че светна слънце, която ми светна в очите, ще отивам прозорец над главата. Така ли, да? Да, някакво директно такова рет.
И пак и тази дебил стая, и тя дори не беше хубава дебил стая. В смисъл, единствено Дамарк, ама Дамарк не е клир, Дамарк е демидж. Няма ли Death Touch нещо? Brimstone, Mall of the Void. Някакъв френд, който е чист и бързо. Само това искам. Нещо, с което мога да вляза в стаята, да убия стаята. Уф. Колко са ми неприятни такива гейски стаечки, гейски стаечки. Много, много мръсна работа, много мръсна работа. Още, още от тях ли бе? Ле, мале, мале. Мале, мале. Опа, връща ми се. Не мога. Да, единствената ми отеха е, че тази деви оставаше рерона пак. Защото имам Goldhead. Goldhead, Joker и Zarcher е бати якото комбо. Моя рерона ще най-съща деви остава два пъти. Това е супер силно. Дай си изнасям. Ако успея да убия боса в рамките на 25 секунди, ще е супер. Така ще съм спечелил малко време от clear time, ама май няма да мога. Май продължаваме да вървим на 2 минути и половина clear за... Speaking of... Загубих си абсолютно всички чедъри. Нямам идея какво се случва с тях, но ще... Загубила си абсолютно всички чедъри. Имах 4 чедъра и в момента имам един, който е счупен и нямам идея къде са други. Как става това, бе, мацка? Имаш един тук на балкона в нас. Той още ли е тук? Аз не знам честно казано дали още е тук. Аз нямам никакво да не съм проверявала. Имах още един, който беше свестен и не знам къде отиде. Изчезна. Имаше още един, който беше свестен, но не знаеш къде отиде и изчезна завинаги. Да, не знам, беше ми в чантата, помня, че го ползвах наскоро и после не знам къде отишъл. Сърце раздирателно. Наистина, това е тъжно и драматично. Това е, че тук имам некрополис едно и първата ми става са маски и сърца, ама за така конфигурация, че ми се плаче. И нямам абсолютно никакви конзюмабели, имам... Имам нищо. Това шо го направих? Това беше абсолютно ненужно. Това беше абсолютно ненужно, бати. Добре, че мога да рисувам пентаграм и да имам някакъв клиър. И те ръце не поемат демидж. Пада на пентака, бати, и до там. Много, много обидно. Така, имам... Това просто предусещам, че няма да приключи добре. Няма никакъв шанс да фана босръш от тук нататък. Освен ако не намеря да Emperor карта или нещо такова. Та, Orbital муха ми изигра живота. Що аз не мога да имам толкова силни Orbital мухи? Които толкова бързо орбитират. Няма ще се оплаквам никога. Макар че сигурно пак ще я да намеря за какво. Нема клиър. Вау! Нямам демидж, това е най-лошото. Имам два предмета за демидж и пак нямам демидж. А тази стая, каква става, бе, бата? Кой е измислил тази стая? Влизам в такъв тесен коридор с маски и сърца. Сад. За пръв път я виждам тази стая. Да? Трябва да си пълен педера, за да я направиш. Леле се, а Binding of Isaac сега, като излезе новия експанжен, колко трудна игра ще стане. Знаеш ли що? Не. Защото вече всеки ще може да събмитва стаи. Абсолютно всеки, който играе играта, ще може да събмитва стаи. А, това ще е много, много, много кенсър. И комьюнитито ще ги вълтва. Тоест, ако една стая събере достатъчно гласове, ще се добавя в играта. Това ще бъде пълен мазалъч. Просто това ще бъде пълен мазалъч.
При което аз ще правя педераските стаи, ще ги пускам на Строма и Строма ще ги вълтва. И ще карам хората да страдат. И като им се падне стата, ще казват, това стата на Пресли. Бе, как може да трябва да изчиста абсолютно всяка стая, за да намеря боса? Това го мраза. Това мраза, когато се случва. Оф, и това продължава! Много мраза такива дейлита. Много мраза такива дейлита. Дето просто не можеш да качиш темпото. Мисля, невъзможно и ти нямаш демиджа да правиш каквото и да е темпо. Локи в тясна стая, коридор. Е, това е. Дай повече мухи. Дай повече мухи поне. Да има те на гърма. Нямам демидж да убия мухите, за да го нагърма, като ги спавна. Пълна мизерия. И пак деви остават, а няма никой. Шест сърца за деви лайта ми. Гъпи стейл и дарк метър е така, профилактично. Имам демидж, обаче нямам clear speed-а. Смисъл, нямам... Трябва да ги бия година по година и трябва да ги удря по 4-5 пъти да им направя нещо. Ето го. Дед стъча, аз ако го взема ще умра. Факт, току-що си дах сметка, че аз нямам сърцата за Devil Delight там. Екстра. Екстра. Нищо, поне имам мотивация да завърша ръна с много хилт. Ако не е друго, имам мотивация да завърша тук врътката с хилт. А и Shielded Tiersen, ай скалинке, много шумиш. Какво? Много шумиш, викам. Как? Не знам, ти ми обясни. Още ли? Ми не, просто нещо мърдаше като че ли... Дигаше шуми. Дигаше шумове. О, тук големия пентаграм. Вече като имам movement speed, големия пентаграм прави. Дай нещо яко, мейт. Тере, рол машини, колко ме фрустрират. Сакав пениз, вата. За пореден път реролвам цялата ротативка в айтъм стата и не получавам нищо. Пълна нула. И са тези стаи, кой ги прави... Честно ти кажа, не знам. Бре, това ми харесва. Това е добро комбо. Добро комбо е това. Checkpoint 5 ста! Дава демидж, така че. Няма нищо по-хубаво от демидж в тази игра. Са ми казвали. Не знам дали да им вярвам. Ако успея да стана гъпи, ще е супер. Имаш ли гъпи, ето? Два. И Goldhead, така че... Имам още гарантирани... Та девил стая я видях, значи още една девил стая и Крампус. Така че да, има някакъв шанс да стана гъпи. Имам и кърс стаи и така нататък. Чаланч стаи. Се ще излезе нещо, ме изтървах бос ръша, което е тъпо. Защото ми трябваше някакъв клиър и първия клиър айтъм, който намерих е в тази девил стая. Само че не съм го взел още. А дори да го взема, сега ще остана на едно сърце, защото не съм имал ред хелт от супер много време. Дадох 1 милион предмети за... 1 милион предмети дадох за такова, за... 1 милион хелт дадох за предмети в Devil Stay. Не бяха толкова добри. Мисля, имам няколко предмета за Damage, имам Black Powder, имам... две гъпи части. Само по себе си нищо... Нищо достатъчно добро, за да ми... Клиърва ръна, защото... Това е големия проблем. Нямам с какво да... Да си чиста враговете.
Да, поне ще мога да взема Death Touch, нали, ако напоема супер много демидж. Но ще остана на един хит след това. Освен ако нямаме коледно чудо. О, босс of Steel! О, коледното чудо! Коледното чудо дойде! Всъщност още не е коледно, защото... Както би трябвало да сте разбрали от това дейли е есен. А не е коледа, но... Но става смисъл, не ме разбирайте, аз не съм претенциозен, не се опаквам. Коледното чудо си е коледно чудо, без значение дали се случва на Коледа. Аз съм човек, който може да оцени коледното чудо като коледно чудо. Уау, това как ще ме ковне. Абе, това почва да става много неприятно, бе. Нямам демидж да убия мама. Нямам нищо е така да бия мама, нямам орбита. Добре, че стомпна в пентаграма току-що. Да поеме малко демидж, защото... Добре, пак стомпна в пентаграма, не се оплаквам. Ай, умирай, умирай. Казваме Death Touch. Реролваме за втори път Brother Bobby, Mall of the Void. Фак. За съжаление не мога да взема Mall of the Void, защото Mall of the Void не ми дава сърчица. Нали така? Като взема Mall of the Void не ми дава сърчица. Дъп. Така е. Така че ще караме с Death Touch-а. Death Touch-а. Не е толкова зле, в смисъл става. Мога да хвана поне хъш, макар че това, дори това да хвана хъш ми се струва. Ай, това как може да ми даде такива предмети, бе? Как мога да имам толкова малко атак спид? Аз забравих, че Death Touch ми намаля атак спида в момента удрям като инвалид, честна дума. Като тежък инвалид удрям, бам, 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 бам. Как мога да имам толкова бая на атак спид, фак. Нищо, поне имам clear, не се оплаквам. Имам малко атак спид, но имам clear. Днес мама ми каза, като й разказвах за боговете и всичко, понеже тя в началото беше много скептично на стирането и всичко, и като й разказах там какво се случва, и тя ми каза, че много ми се радва. Беше... Така ли? Вау! Какво е чувството, щерки да е влогърка? Ми, не знам, не съм я питал, просто ми каза, че много ми се радва, каза, че не ми е гледала днешния блок и трябва да го гледа веднага и да си кажа окей. О, тя ги е гледа ли? Да, бе. О. Ще давай хилата да има. Това е хубаво. Не, аз отново радвам се, че имаш някой, който да те подкрепи, освен мен. Защото мен това винаги ми е липсало, като съм казал... О, сега тук ще променя света, ще направя какво си. Стоя си бил толкова наивен, нищо няма се получи и така нататък. Цял живот ми е повтарял на това буквално. Че няма смисъл да се опитвам. Да, но тази гледна точка малко поне е малко по-широко скорена смисъл. Тя ми казва, нали аз не го разбирам това, обаче знам, че има развитие в тази сфера. Така че като цяло това е окей. Плюс това имам... Доста подкрепа от приятелите си, най-вече от теб, което е, мисля, че е да. Напълно предостатъчно. Определено смятам, че това аз да те подкрепям също е доста ценно. Естествено. Да, няма ли нямам Крампус най-накрая да взема един безплатен DVD item? Уф. Сигурно може да съм гъпи вече по някакъв начин. Какви са тая релакс хапчета постоянно, бе? Буквално всяка стана намирам или релакс, или ретровижен товарън. А, да, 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 да. Знаеш ли каква стая? Не. Влизам в стая и е от тези големите стаи, ъгловите, елообразните. При което има само такива пипала. И в някакъв момент, извън кадър, абсолютно не знам, че има такова нещо, 5 бримстоун очи. Супер фагет мув! Супер фагет мув! И нали знаеш, те стрелят винаги точно там където си. Да. Нямаш мърдане и те пръскат, те правят на пастерки. Е, това ми се случи току-що. Това описва есенното настроение. Излизаш такова някакво... Не е чак толкова зле. И пастерки, бате. Пастерки да си знаеш, ма как си трябва пастерки. Депресиращи пастерки. Такова пастерки, като в първи клас, като сте рисували. Дай гъпи, бе!
Да, я та гъпи част. Естествено, че тайната ста няма да е тук, защото да е за... Дори няма се опитам да търся тайна ста тук, разбирате ли? Толкова неприятно ми е. Абе, искам просто да имам бримстоун или нещо такова да чиста стаите, не да трябва да ги бия. Аз няма да вляза да бия хъш с този билд. Просто нямам половин час от живота си. Който да дам да бия хъш. А, момент, това е атак спид. Това може да попромени малко нещата. Добре, все още нямам крампус, което е интересно. Значи крампус ще бъде последната ми стая. Това ще го реролна още веднъж. Тъй като са глупави предмети. Искам пакт или нещо такова. Абадон. Нещо от този сорт. О! Пентаграм и пакт, найс. Ай, това исках, да. И направихме и левиатан. Ууу, да! То е левиатан. Още две черни сърца отгоре да има. Още малко демидж. И вече стрелям бързо. Дап, окей. Обаче може би вече нямам време да отида да пребия хъш. Няма време да стигна на време за хъш. А може и да мога, не знам. Вече съм доста по-силен. Само заради това, че имам атак спид. Който да ми мултиплайва демиджа. Аре, умирай. Бе. Имам минута и половина да стигна за хъш. Едва ли ще стане. Имам някакъв чарият. Но мен ми трябва само някакво време да убия Итлис, нали? А и да си направя девил стаята, ако има крампус. Нямам общо взето никакъв шанс да го направя вече. Което означава, че скоро ми днеска ще бъде нисък резултат. Това пак не ми даде гъпи. Колко червени съндъка отворих този рън? Можете ли ми кажете? Колко червени съндъка отворих този рън? Дай пак брим... Те бримстоун очи са супер небалансирани. Тези бримстоун очи са супер небалансирани. В смисъл, те свалят на момента, е така. Ти нямаш counterplay срещу тях. Още релакс. Нека. Range down, не ми пречи. Да, изтървахме хъш току-що. Ебати тъпото дейли. Това супер тролско дейли. Можех да хвана и бос ръш и хъш, ако бях играл по-бързо early game. Играх бавно early game с идеята, че така или иначе игра Исак и няма как да имам слаб билд с този герой. Което означава, че ще мога да дам газ. Не ми харесва, ей така, като не ми се получи плана. И като не мога да стана гъпи, например. Да, ето. 55, 56. Тук поне има тайна стая. И 30. Официално вече не мога да фанем хъш. Супер празно дейли, така, без нищо в него. Без нищо, което го направи специално. А на всичкото отгоре, единствен момент, в който имах точно 3 хелта, не повече от 3 хелта, беше когато имах мала в Давойд, който можех да взема. Аз между другото заради децата, че забравих, но аз имам Shielded Tears. Така че хъш нямаше да е труден. Защото вижте сега, сърцето на мама няма да стреля. Защото убивам абсолютно всичко, което пуска. Да видим поне девил стаята, мога да си взема един девил айтъм. Ето го крампус, бе. Ето го крампус. Това дай ще го взема, дори няма се направя труда да го реролвам. Ещо, ще го добутам есеното дейли. Ще го добутам, защото няма смисъл да не го добутвам. Макар, че съм много сигурен, че първата девил стая щеше да е съвсем различна играта. С първата девил стая играта щеше да е съвсем различна. Но няма време за какво е щяло да бъде. Каквото е такова е. Калинкато там. Още ретровижен. Това дейли. Това дейли ми даде 10 ретровижена и поне 15 релакса. Откровено нямам идея как мога ми се падат във всяка стая или ретровижен или релакс.
Само две хапчета. Ти виждала ли си такова безумно нещо, Калинки? Да. Да ти се падат две хапчета постоянно. Е, не, ама такива дейлито. Не бе, не бе, не ти говоря за дейлито, за хапчетата ти говоря. А, е, да. Не ме, не ме слушаш. Калинка тотално афака вече. Да предава богодух. Не бе, лежуш и такова. Е, да, да е същото. Това ще го оставя за накрая, Сатан. Тук ще изчисти, каквото мога да се изчисти. Те пентаграма, прави ли ти демидж? О, бих да фолвам с пентаграма. Това са специални магически умения. Убих дявол с пентаграм. Чиста работа. О, не. Двама ли са? Мисля, че са двама. А, не. Не знам само защо пусна 6 такива. Да има. О, крикет сет. Винаги забелязвал съм, че е така, имам чувството, не само дейлитата като игра. Всеки рън намирам в супер лейт гейма крикет сет. И за тенденциозно се появява. И той е в такъв получай, ако имаш, ако играеш, ако отвориш един достатъчен брой съндъци за... Един достатъчен брой съндъци за един рън, т.е. ако изиграеш ръна до края, вероятността да ти се падне тоя предмет е голяма. Но винаги излиза лейт гейм. Като ми излезе крикет сет early game съм толкова доволен. Но early game излиза рядко. Са по-малък е шанса съответно. Нивата са по-кратки, има по-малки съндъци. Статистически е по-малко вероятно. Но пък го има и в item. Item room-овете, което пък толкова отдавна не ми се е случвало. В item room да намеря крикет сет. О, на пентаграма монстро! Калинка, верно афака, никаква я няма. Тука съм, бе! Не бе, не си казала думичка последните 20 минути. Глупости, разказвах ти някакви неща и ти се оплаках от времето. То къде е? What the fuck? А, он е фиерно, ти се е наврял въгъла, братче, окей. Okay. Имам от тея невидимите, един я го няма никъде, и викам, ах. Костана! Това да или беше тотален waste of time? Какво се прави? Има и такива дейлита. Аз съм си виновен, че прецаках така първата деби остая. Не, аз си я пръста. Не успях да направя пентаграма. А, те това шилд е тир си толкова силен. Буквално мога да седа на едно място да не правя нищо. Е, да направя малко пентаграми сега. Всъщност, то стейдж някакво ми направи, защото всичко гърми. Ха-ха. Под 30 000 рън. 28 000, ле-ле-ле-ле. 420-то място, просто пълна срамота. А, че сигурно пак е първи. А, не, алфата не е силен. Алфата е направил... Алфата е 12 000 точки пред мен. 12 000 точки. Което, нали, като си представиш, че от тях 11600 са само бос ръши хъш. Просто играх като ретард в началото на играта. Лол, имам някой в френд листа, който се е кръстил хаунд. Дъп. Ачо е умрял. Днеска early game, много рано. Има 2000 точки. До това е всичко за NSPCHU. За вас бях Преслав и Тетри Тиверов. Ще се видим утре в утрешния ден. Ай, предложете някакви адекватни теми за разговор, защото тук с Калинка трябва да брейнстормим всеки път. Много сърчица за вас и до скоро. Чао!